маса. Убедих се в твоя стил и те по тип-топ класа. Няма как като те пипна да не ме усетиш. Те карам да вибрираш докато засветиш. Всички тебе гледат, ти си най-добра в танца. Към теб набирам обороти като скиор по шанса. Влизаш стъпка и всяка мисъл е гореща. Чувствам се добре с теб и всеки го усеща. И искам с мене да се движиш, за мен да се погрижиш, с мене да направиш и за други да забравиш. Привличане към мен, да знам ще те задържа. Енергия усещам, Кири ме гледай сами. Искам с теб да ми спри, бъркай ме красиво и на глътки ме изпи. Ето че и тази вечер почваме се от вратата. Нека целия женски пораздвижи си бедрата. Момиче, продължавай да танцуваш, дансинга е твой. Искам само да е ясно, бара си е мой. Ще ми се да видя върху мене как се движиш и за сладоледа ми надявам се да се погрижиш. Твоето детенце е сега ще ми довърши. Втория куплет е този, в който Монти свърши. И искам с мене да се